Здравейте! Намираме се в новия шоурум на Auto Italia, официалния вносител на Alfa Romeo, на Fiat и на Abarth в България, на булевард Христофор Колумб, номер 43 в София. Днес ще ви представим един наистина уникален модел. Първият SUV автомобил в почти 110 годишната история на Alfa Romeo. Alfa Romeo Stelvio е наистина изключителен кросовър. Носи името на един от най-известните проходи в Северна Италия, в Алпите. Stelvio е модел, който е еднакво удобен както за движение в града, на магистрала с много висока скорост, така и за движение извън пътя. Вероятно е излишно да се споменава, че автомобилът има изключително красив, елегантен, балансиран дизайн, с типичните черти на Alfa Romeo, в същото време с една много хармонична, много спортна линия. Моделът е с характерната за Alfa Romeo решетка, радиаторна решетка, с оформлението на фаровете, с цялата динамична и спортна линия на всички останали модели. Мисля, че може би най-спортно, най-екстремно изглеждащия SUV от всички, които се предлагат на пазара. Stelvio е среден по големина SUV модел, дължината на автомобила е малко над 4 метра и 60 см, широчината 1,90 м, така че е удобен наистина и за придвижване в града. Колата е изключително динамична, в същото време е и доста удобна, защото примерно багажният обем е с големина 525 литра, което е напълно достатъчно за пътуване на дълъг път на едно 4-членно дори семейство. Специално внимание заслужава ценовата политика на Auto Italia и на Alfa Romeo към представянето на Stelvio, пък и на останалите модели в България, защото модела, който ние имаме за тест, е с цена около 110 000 лева, но в момента с отстъпките, които се предлагат от Auto Italia в България, цената е около 78 000 лева с ДДС. Време обаче вече да седнем зад вулана и да потърсим и останалите характеристики на този автомобил. Това, което прави много силно впечатление в пътното поведение на Stelvio, е перфектният баланс между предната и задната ос. 50% на 50% е разпределено теглото, а самото тегло е сравнително ниско, мисля, че дори е най-ниското в цялата група подобен тип автомобили, 1600 кг. Използвани са доста алуминиеви компоненти. Предното окачване е с двойни носачи, с много алумини и точно тази лекота осигурява плавно движение на колата, дори с по-висока скорост в по-острите завои. Няма го това характерното увличане, което съпътства движението на по-голямата част от SUV автомобилите. Версията, която ние имаме за тест, е дизеловия вариант на автомобила, 2,2 литра, 210 конски сили, 470 Нм въртящ момент. Реакцията на педала на гъста е мигновена и динамичността, която всеки очаква от Alfa Romeo, е на лице. Просто усещането, разбира се, е различно, защото все пак говорим за един среден по големина кросовър. Моделът се предлага и с два бензинови двигателя, дволитров, с 280 конски сили и много специалната версия, Quadrifoglio с V6 мотор, 510 конски сили. Версията, която ние имаме на разположение за тест, е с много интересно конструираната система за задвижване на 4-те колела, Q4, която чрез електронния контрол разпределя усилието между 4-те колела и практически през по-голямата част от времето, в което се движа с този автомобил, има усещането по-скоро за задно задвижване. Нещо, което в крайна сметка се очаква от Alfa Romeo. 8-степенна автоматична трансмисия на ZF, към която много трудно могат да се отправят някакви забележки. Нейната работа осигурява не само една очаквана динамика, но и много
добра икономичност на работа на двигателя, като в нашата дизелова версия данните, които ние имаме за консумацията на гориво, са повече от впечатляващи, под 6 литра градско, под 5 литра извънградско. Въпреки че говорим за един SUV автомобил, ускорението и динамиката, която искаме от Алфа Ромео, е на лице. В крайна сметка ускорението от 0 до 100 км в час е под 7 секунди, 6,6 на варианта, който ние имаме за тест. Естествено, версията с 510 конски сили има много по-впечатляваща динамика. Сериозно впечатление прави и спирачната система. Интегрираната спирачна система на Stelvio е едно забележително постижение от гледна точка на реално от 100 км в час до 0 за 39 метра. При самото каране на колата спирачките се усещат по един много интересен начин, без да са прекалено твърди, категорични и в същото време контролът над автомобила е пълен. Тапицерите на седалките правят много приятно впечатление и цветово като комбинация, и като материали. Важно е също така да се отбележи, че на задните кресла има достатъчно голямо пространство, достатъчно място за пътуване и на дълъг път на 4-ма пътника. Когато седне зад волана, човек има усещането, че се намира в Алфа Ромео, защото приборите са поставени точно по начина, по който това се случва и по който човек очаква, че ще бъде в Алфа Ромео, с седниците над оборотомера и скоростомера и с информационния панел, нещо, което пък вече ни прехвърля в 21 век в средата на централната конзола, с диагонал 8,8 инча, с цялата очаквана и необходима информация за движение и свързаност на един модерен автомобил. Колата е прекрасно оборудвана с всички системи за сигурност, с камери, които подпомагат паркирането. Воланът и целият кокпит имат онова характерно спортно излъчване, което притежават моделите на Alfa Romeo. Стартирането на двигателя става от бутон, който се намира на самия волан, с три спици. Усещането на по-голямата част от материалите е за един много качествен продукт. Да, може да се отправят някои забележки към превключвателите, например, на мигачите, но в крайна сметка и съобразно цената, за която говорим при Stelvio, мисля, че нивото е изключително високо. Правят силно впечатление аналоговите прибори на таблото, нещо характерно, очаквано за Alfa Romeo, които са пък в пълна хармония с кръглите въздуховоди в края на централния панел. С много изчистена линия е самия централен панел и тези кръгли прибори просто дават очакваното италианско усещане за спортна динамика. Намираме се вече в сервиза на Auto Italia, където изключително добре подготвен персонал с модерна техника е в състояние да обслужи автомобила, след като той е направил известен пробег или това изобщо се налага. Изключително важна информация е тази, че Auto Italia предлага 9 годишна гаранция на автомобилите Alfa Romeo или 300 000 км. Като естествено грижата за тях е на тези млади хора, които са действително изключително добре подготвени. Компанията предлага една много важна програма за обслужване на автомобили 4+, която наистина е също удобна за използване от коли, които са направили вече известен пробег. Специално внимание заслужава услугата SitNow, която Auto Italia предлага при сервизирането на всички брандове, които компанията предлага. Става дума за изключително иновативна система, при която всеки един клиент би могъл да получи информация от видеозапис на огледа на неговия автомобил, когато той се извършва в сервиза. Може да види на телефона си и целият преглед да бъде проследен от него, без да присъства на мястото, когато той се извършва. Здравейте, господин Иванов, казвам се Цветослав Савов, аз съм приемчик за вашият автомобил Alfa Stelvio. Започваме с прегледа на автомобила, както виждаме гумите са сложени вече зимни, те са в отлично състояние, по окачването няма абсолютно нищо нередно и нещо, което да ви притеснява, също така омасляване, както виждаме няма позаден диференциал,
щети отдолу по автомобила не се забелязват, също изпускателната система е в отлично състояние. Предните гуми отново зимен грайфер, добър, доста добър, така че няма от какво да се притеснявате за предстоящите зимни условия. Тампони, маншони, ходова част, всичко е стегнато, всичко е здраво, всичко е направено перфектно. Имате достатъчно ресурс и в дисковете, и в накладките относно спирачната система. Благодаря ви, че посетихте нашия сервис. Желая ви всичко най-добро. С това бих искал да ви благодаря за вниманието. Ви напомня, че в нашия YouTube канал може да наблюдавате още много превюта на автомобили, които са на пазара в момента.